Клара Хаскил, родена в Румъния през 1895 година, е една от най-големите пианистки на 20 век. Тя се счита за най-добрата изпълнителка на Моцарт. За нея великият актьор Чарли Чаплин казва: през живота си съм срещал трима гении – професор Айнщайн, Уинстън Чърчил и Клара Хаскил. Не съм музикант, но мога само да кажа, че нейното свирене беше изящно, изпълнението ѝ прекрасно, а техниката ѝ невероятна. В едно интервю от 2013 година папа Франциск споменава, че Хаскил е една от любимите му музиканти, особено когато изпълнява Моцарт. В град Веве, Швейцария, където е живяла от 1952 до 1960 година, в нейна памет е назована улица, поставен е паметник, а на всеки 2 години и до сега се провежда престижния международен конкурс за пиано Клара Хаскил. Последният конкурс, 30-я поред, се е провел съвсем скоро, от 25 до 30 август тази година, като носител на първа награда е пианистката Магдалина Хо от Филипините. Слушателите на това видео могат да намерят в интернет богат материал за живота на Клара Хаскил и забележителните ѝ изпълнения на произведения от Моцарт, Бетховен, Шуман, Брамс, Скарлати и други велики композитори. Аз обаче искам да ви разкажа една вълнуваща история за родовата ѝ връзка с България и с нашето семейство Москона. В съответствие със своите сефарадски изследвания, баща ми Исак Москона кореспондираше с десетки хора от много страни. Един прекрасен ден той получи писмо от Адриана Москуна от Букурещ. Москуна е вариант на фамилията Москона, което тя изразяваше благодарност за сефарадските му изследвания и споменаваше за родствената ни връзка с именитата пианистка Клара Хаскил. В последвалата между тях кореспонденция се установи по-тясна роднинска връзка и Адриана Москуна пристигна в София за една седмица, за да ни гостува, по-късно ни посети и още веднъж за няколко дни. Естествено, цялото ни семейство я посрещна като близка роднина, а между нея и баща ми имаше голям обмен на родова, културна и житейска информация. Що се отнася до родовата ни връзка с Клара Хаскил, се оказа, че майка ѝ Берта е родена в бедното сефарадско семейство на Давид Москона и Ребека Ладжем в Пазарджик. Баща ѝ Давид Москона заминава за Виена и оставя своите 6 деца на жена си, която ги възпитава сама с помощта на местната еврейска община и естествено на останалите членове от рода Москона в Пазарджик. Всичките 6 деца в това семейство са били много надарени. Второто им дете, Клара Москона, била изключителен музикант, но със съжаление се е заминала твърде рано, едва навършила 20 години. Берта Москона, майката на Клара, е третото дете в семейството.
Години по-късно тя дава името на сестра си Клара на своята втора дъщеря. Аврам Москона, четвъртото дете, е бил талантлив учен и е спечелил стипендия за следване на медицина във Виена. По-късно той е бил този, който се е посветил на музикалната кариера на своята племенничка Клара Хаскел. Берта Москона заминава за Букурещ и се жени за Исак Хаскел, който е от състоятелно и образовано семейство, дошло в Букурещ от съседна Бесарабия. Клара Хаскел е втората дъщеря на Берта и Исак и се ражда на 7 януари 1895 г. в Букурещ. По-голямата й сестра Лили става пианистка, а най-малката Жана – цигуларка. Баща им е притежавал магазин за домашни стоки, разположен в партера на дома, в който е живяло цялото семейство на улица Бравилор в еврейския квартал на Букурещ. За нещастие, той почива млад, когато третата му дъщеря е само на 1 годинка и така Берта остава сама да се грижи за трите им дъщери. Още от ранна възраст Клара Хаскел се изявява като истинско музикално дете чудо. Колега на Вуйчо й, Аврам Москона, е бил толкова впечатлен от нейното свирене, че е представил на Джордж Стефанеско, професор по музика в Букурешката консерватория. През 1901 година, едва на 6 годинки, Клара, която до тогава е обучавана от майка си, е приета в Букурешката консерватория, където учи 1 година. През април 1902 година Аврам Москона я води в Виена, където Клара постъпва в Виенската консерватория. Там тя учи 3 години при Ричард Робърт, който полага основите на нейните технични умения. Там се сприятелява и с друг ученик на Робърт, Джордж Сел, който по-късно става прочут диригент. След като чува композициите за цигулка на Брамс, изпълнени от големия унгарски цигулар от еврейски произход Йозеф Йоахим, тя решава да се научи да свири на цигулка, но след напускането си на Виена прекратява и заниманията си по цигулка. Въпреки това, като музикално дете чудо, тя се е научила много добре да свири и на цигулка. Учителят й във Виенската консерватория, Ричард Робърт, препоръчва Хаскел на големия френски композитор Габриел Форе, тогавашен директор на Парижката консерватория. През 1905 година, навършвайки едва 10 години, тя заминава за Париж и постъпва в Парижката консерватория, където учи при Жозеф Морпен. През 1907 година Клара се присъединява към класа на Алфред Корто, но поради неговата голяма заетост тя учи главно при Лазар Леви и мадам Жиро Летар. През 1910 година, на 15 години, Клара Хаскел завършва Парижката консерватория блестящо с най-високото възможно отличие. След завършване на Парижката консерватория, животът и творческия път на Клара Хаскел са изпълнени с много успехи, концерти, както и с редица здравословни проблеми,
но едва след концертите и в Нидерландия през 1949 година тя получава голямо международно признание. За пример ще спомена големите диригенти, с които тя е концертирала в много страни по света. Между тях са Ернест Ансерме, Джон Барбироли, Рудолф Баумгартнер, Томас Бичъм, Серджо Челебидаки, Андре Кюитанс, Пол Хинемит, който е голям композитор, Евжен Йохум, Херберт фон Караян, Рудолф Кемп, Ото Клемперер, Рафаел Кубелик, Игор Маркевич, Пьер Монто, Шарл Мюш, Волфганг Савариш, Георг Солти, Леополд Стоковски, големия диригент на Нью-Йоркската филхармония на времето, Джордж Сел и други. Едва ли има солист, който да имал концерти с толкова много от най-големите диригенти на своето време. Клара Хаскел е била и забележителен камерен инструменталист. Тя е свирила заедно с такива изключителни музиканти, като Джордже Енеско, неговото име е легендарно за румънската музикална култура, Еужени Саи, прочутият Пабло Казалс, Дино Липати, Геза Азда, Исак Штерн, Хенрих Шеринг, Ехуди Менухин и Артур Гримьов. Последният е бил не само цигулар, но и много добър пианист, с когото Клара Хаскел понякога е сменяла инструментите. Т.е. тя е свирила на цигулката, а той на пианото. Драматична история в живота е бягството ѝ през Втората световна война от Париж в Марсилия, а след това и в Швейцария, където най-накрая се установява в град Веве. Естествено, интересът към нейния живот и неповторимото ѝ изпълнителско изкуство е много голям и аз искрено вярвам, че в бъдеще ще се появят много нови изследвания и материали за нея. За сега искам просто да разкажа за феномена на музикалния гений на Клара Хаскел и за нейните дълбоки български корени чрез майка и Берта Москона, по мъж Хаскел, и брат и Аврам Москона, отдаден на музикалната кариера на своята племеничка, които са родени в Пазарджик. По принцип, нашия род Москона е от Пазарджик и както се разбра от нашата румънска гостенка Адриана Москуна, ние сме били много близки роднини, от порядъка на първи или втори братовчеди. По-долу, като илюстрация за духовната връзка на Клара Хаскел с Моцарт, аз ще приведа едно мое вълнуващо преживяване в Прага, във вилата Бертрамка, където той е написал прочутата си опера Дон Жуан. Може би има нещо и в нашия род, което ни свързва духовно с музиката на Моцарт. И тъй през май 1979 година отидох на специализация по музика в Прага и това беше много щастлив период в живота ми. Посещението ми съвпадна с добре познатия международен фестивал Пражка пролет и със срещи с интересни колеги-музиканти. В Прага преживях едно дълбоко мистично видение, свързано с музиката на Моцарт. Известно е,
през 1787 година Моцарт прекарва щастливи месеци в Прага. Разбира се, там аз посетих неговия музей, вилата Бертрамка. Един хубав ранен следобед отидох в музея и се случи така, че бях единственият посетител. Ходех от стая в стая, гледах с интерес снимки и обяснения, а вдъхновяващата музика на Моцарт изпълваше целия музей непрекъснато. В една от стаите обаче имах необикновено преживяване. Почувствах сякаш небето отворено и музиката на Моцарт се излива на земята като небесен поток от музика, светни лъчи, небесни архетипи. Преместих се в съседната стая и това чувство спря. Върнах се и то започна отново. Така аз бях в състояние да определя точно мястото в тази малка стая, където чувствах небесният поток от музиката на Моцарт. Разбира се, прекарах доста време на това място във връзка с Моцартовия дух в дълбока музикална медитация. По време на моята медитация чух истинската небесна музика на Моцарт, която като музиковед никога преди не бях чувал и която може би той даже не е записвал, докато е бил на земята. Малко по малко влязах в музикален екстаз, където небесният поток от музиката на Моцарт се преплете с удивителни живи светли лъчи от царството на светлината на Зороастър, които формираха много богата субстанция за потенциални музикални творения. За мен това беше потресаващо, трансцендентно преживяване. Всъщност, аз се докоснах до небесният извор, с който Моцарт е бил свързан и откъдето е слизала неговата божествена музика. Музиката на Моцарт, светлината на Зороастър и небесните архетипи се преплетоха по най-вдъхновяващ начин. Сега съм убеден, че Клара Хаскел, като една от най-вдъхновените интерпретатори на музиката на Моцарт, е имала връзка с този небесен извор. Преди да напусна музея, имах импровизиран разговор с уредничката. Понеже бях единственият посетител, тя започна с мен хубав приятелски разговор. В този разговор разбрах, че стаята, където имах духовен контакт с Моцарт, е било голямото пиано, на което той е работил в операта Дон Жуан. След толкова години вибрациите са останали още в акашовите хроники. Това беше удивително потвърждение на мистичното ми музикално преживяване. Вярвам, че аз се свързах с същия божествен извор, откъдето Моцарт е получавал божествената си музика, а Зороастър своята божествена светлина. Независимо от това, че Моцарт в Прага композира операта Дон Жуан, аз се слях с духа на Моцарт, който по-късно създава операта Вълшебната флейта през 1791 година, където жрецът Зарастро, трансформация на името на Зороастър, дава посвещение на младата двойка Памино и Памина, мистериите на живота, светлината и любовта. Наистина, голяма радост е
да намерим българските корени на легендарната пианистка на 20 век Клара Хаскел и да я приобщим към останалите евреи с български корени, като Елияс Канети, Жул Паскин, Панчо и Любен Владигерови, Алексис Вайсенберг, Валери Петров, Дора Габе, Милчо и Йоан Левиеви, Николай Кауфман, Анжел Вагенштайн, Исак Мускуна, Боян Дановски, Леон Даниел, академик Азаряко Ликаров и много други. Всичките са оставили дълбока следа в световната култура и ние справо можем да се гордеем с тях и да ги изучаваме все по-дълбоко. Вярвам, че беше от особено значение да намерим връзката с България и на една от най-големите пианистки, легендарната Клара Хаскел. Края на краищата, нейната майка, Берта Москона, мъж Хаскел, и Вучо и Аврам Москона, предан на нейната музикална кариера, са родени в България, в Пазарджик. Дай Боже на подходящо място в Пазарджик да се постави възпоминателна плоча за началото на рода, откъдето излязла легендарната Клара Хаскел. Ето го моя малък разказ, обични приятели, малък разказ за великата пианистка, музикантка, която още продължава да се цени и да се следва в Швейцария и по целия свят. И ако имате време и възможност, чуйте някои от нейните изпълнения, особено тези на Моцарт, Бетховен, Шуман и Скарлати, за да се потресете от този истински музикален гений. Благодаря ви за вниманието и до скоро!